Здравейте, скъпи слушатели! Вие сте с епизод номер 26 на подкаста Среднощен експрес, в който ви срещаме с едни от най-ярките и вдъхновяващи творци от света на театъра, киното, музиката, литературата, изобразителните изкуства и спорта. Подкаст, който можете да откриете във всички най-важни платформи за споделяне на аудио и видеосъдържание и най-вече в Spotify и YouTube. Аз се казвам Йордан Георгиев и днес ми предстои да ви срещна с една много вълнуваща и истински вдъхновяваща млада изпълнителка, която бих искал да представя на вашето внимание. Онези от вас, които ни слушат от по-продължително време, знаят, че винаги подбираме внимателно събеседниците, с които искаме да ви срещнем и го правим единствено тогава, когато сме уверени, че Можем да застанем изцяло с името си зад тези творци, вярвайки в таланта им, в тяхното бъдеще и най-вече в това, че са много ценни хора. Точно такъв е случаят и с нашата събеседничка днес. Тук при нас е Мария Тепавичарова, актриса по образование, артист по дух и певица по призвание, по-известна на меломаните, може би с музикалния си псевдоним Ария Филомена. Така че запомнете това име, този псевдоним, тъй като съм сигурен, че от тук нататък ще ги чувате все по-често. Въпреки, че нейният път и нейните интереси далеч не са свързани с онова, което наричаме комерциална музика, но пък точно това беше една от причините да поканим Мария тук в нашето студио. Тя в момента се намира на финалната права на реализацията на дебютния си албум Self Mythology или самомитология, чието официално представяне ще бъде на 25 юни в Бар Петък. Ще поговорим по-подробно за това събитие, а днес ще се опитаме да подгреем интереса ви към него. В началото на тази година се появи първият сингъл от този албум Joyce of Being a Human Being, радостта да бъдеш човешко същество. Песен, която ще чуем днес в хода на разговора ни. Но още по-важното е, че вие като наши слушатели ще имате привилегията да чуете за първи път предпремиерно новият сингъл на Мария, песента Арис, която също ще бъде представена заедно с целият този мини албум EP на 25 юни в Бар Петък. И така казвам на Мария, здравей, благодаря ти искрено, че си тук при нас Добре дошла. Здравей, Данче, много благодаря и много ти благодаря за прекрасното представяне. За мен е чест да бъда твой гост, тъй като аз съм слушател, последовател на твоята работа от доста време и ми е много драго да се срещнем и изобщо да получа тази покана. Ти си споделяла, че музиката е присъствала винаги под една или друга форма в живота ти. Разкажи малко повече за това. Предполагам, че всичко тръгва още от най-ранните ти детски години. Но колко малка беше всъщност, когато осъзна, че искаш целенасочено да се занимаваш с това изкуство и да го превърнеш в свое призвание? Ами. На мен ми отне страшно много време реално да си го призная пред, пред себе си, че това е нещо, с което искам да се занимавам, защото аз винаги съм се занимавала под някаква форма с изкуство. А, ако трябва да ти отговоря напълно честно, първия ми и може би един от най-силните ми спомени, свързани с музика, е. Може би съм била на 4 или на 5 години, а, майка ми свири на пиано, имаше пиано във къщи, аз просто си спомням, как бях много малка, и седях. И просто момента, в който осъзнах връзката между. Това, че мога да натисна един клавиш и да чуя едно нещо, което аз контролирам, си спомням, че тогава наистина много силно ме, ме удари и ме, и ме впечатли. Иначе аз се занимавам с пеене от, от малка. Пява съм в различни формации, хорове. Занимавала съм се с балет, който също е свързан страшно много с класическа музика. Така, че музиката винаги е присъствала малко или много в живота ми. Може би момента, в който го осъзнах така по-като нещо, към което смятам да, да се насоча в а, Академията, където аз завърших актьорство за драматичен театър в класа на професор Иван Допчев, И там, особено в часовете ни по сценична реч, където ръководител а, ни беше Веслина Раева и Сава Драгунчев, Сава изключително много обичаше да включва в нашите спектакли, в нашите представления, песни, които ние изпълняваме на живо. И си спомням, че а, така, това са били едни, може би, от най-приятните за мен моменти на сцена, когато съм пяла. И така малко по малко се оформи а, нали, осъзнаването в мен, че искам не само да пея, но ами и да пиша музика, защото писането е много важно за мен също. Така че това е един много комплексен разговор, <съкъм> не знам. Ти си родена и израснала във Варна. Пореден пример за... Особените таланти, които раждат този град, те са като едни бисери, блещукащи много ярко. Някакси, всяка една нова вълна от млади хора, всяко следващо поколение има едни такива много ярки бисери, които се вливат в морето на най-напред на варненския, а някои от тях в националния ни културен пейзаж. При теб нещата започват да се случват много интензивно още по времето, когато учиш в. Първа езикова гимназия във Варна е да. едно от най-престижните училища в морската ни столица. И ако отворите си Вито на Мария, уважаеми слушатели, ще останете наистина удивени от изключително богатия списък с нейни постижения, mm -hmm. които са белязали именно този период, гимназиалните години. Един куп участия в различни състезания, конкурси, фестивали. Ти имаш няколко награди от национални състезания по публична реч на английски язик, да. а през 2016 година представяш България на Международния шампионат по публична реч Точно. в Лондон. Освен това, награда Варна, награди на Ротари Клуб за значими постижения в освояването на учебните знания и практики, което е наистина впечатляващо. Ами, аз просто, как да кажа, публичната реч е един формат, който се оказа изключително благодатен за нещата, които аз обичам да правя. Тъй като. Ам това, което се дава там като възможност е, специално в тези състезания, в които аз съм участвала, е човек да напише сам своята реч или това, което а, възнамерява да представи, а, което мен изключително много ме, ме привлича, защото точно в тези години в гимназията много се интересувах от а, така наречената слам поезия. Това са м едни монологични такива текстове, които Автора написва, изпълнява пред, пред публика, и това някакси много хубаво съчетаваше моята любов към писането и сценичната, сценичната работа също. И според мен, така тези награди се дължат основно на факта, че аз бях искрено развълнувана да имам възможност да пиша неща и да ги споделям с, с хора. И там, доколкото разбрах, формата е бил в рамките на 5 минути. Да, да, да. И съответно, аз начина по който оформях а, своите речи беше по-малко като есета, повече като монолози, повече като някакъв драматургичен текст. А, нали, Като съм, как да кажа, Включвала съм като композиционна рамка, защото темата, която е зададена, тя си е една. А, примерно, дават а, организаторите някакъв цитат на известна личност или някаква мисъл на философ и съответно трябва това нещо да се свържи с нашето съвреме, Но аз винаги създавах и това ми беше най-любимата част а, такава чисто композиционна рамка, а, в която влизах в ролята на различни герои, които представят а, въпросната тема. А, и по този начин, всъщност, според мен, се получаваха една идея по-ефектни, изненадващи неща и мисля, че това беше някакси изненада за, за журитата, които журираха въпросните конкурси според мен на това се дължи. А те са били, колко знам, международни журита в... Ами, в, в Лондон, да, в Лондон, да, а, това беше: аз бях първа година в Натвис и м, вече го бях печелила това състезание миналите години, докато бях в гимназията, но просто а, как да кажа, прииска ми се да участвам отново. <съща> Имах идея, и си спомням, че а, така, много, много дълго време не можех да се спра на финалния текст, който ще изпълнявам, и го написах през нощта преди състезанието, научих го малко. Преди състезанието, представих го, и те ме избраха да всъщност да представям България в Лондон на, на този форум. Всички тези отличия, всъщност, говорят сами по себе си за сериозните ораторски умения, които си успява да развиеш благодарение на публичната реч. Което ме накара да се замисля, имало ли си понякога усещането, че на английски ти е по-лесно да изразяваш мислите и чувствата си, отколкото на български още повече, че пишеш и текстовете за песни, които изпълняваш също на английски язик. Да. А, със сигурност и а, това аз не знам самата аз как се чувствам спрямо това, защото много съм си мислила аз смятам, че български е изключително красив език, Изключително сложен да се пишат песни на него и да се изпълнява в, в песни. Аз съм много респектирана от артисти, които пишат песните си на български и ги изпълняват. А, истината е, че при мен просто може би тъй като а, още, от, а, още от гимназията м, информацията, която аз възприемаме, била винаги основно на английски. Чела съм и чета, продължавам да чета основно на английски. А, много, много от нещата, които възприемам като информация, според мен се дължи на това, а, също на това, че музиката, която нали, ние слушаме непрекъснато музика, която е на английски, а, може би се дължи на това. Uh, много лесно ми е да го, да използвам езика uh, за, за целите си по начин, по който някакси да, да ми звучи правилно. Мисля, че това е, това е причината. Много ми се иска да започна да пиша и на български в някакъв момент. Кога ще бъде, не знам. Тук сме си говорили неведнъж в нашия подкаст за нивото на образователната ни система, за плюсовите и минусите, като че ли повече за минусите, така, отколкото са плюсовите, но доколкото разбирам, ти си успяла да извлечеш единствено позитивите от това да бъдеш възпитаник на едно толкова елитно училище. Ами да, аз имах привилегията, цял живот съм имала привилегията да, да имам прекрасни учители, които могат да, нали, могат да ги нарека съвсем спокойно будители, а, защото още от още от преди това, като по-малка в училище, винаги съм имала поне по един преподавател, който искрено ме е вдъхновявал и не само, че ме е вдъхновявал, а ми е така стимулирал в мен и ме е насърчавал да правя нещата, които когато човек е толкова малък, дори не осъзнава, че са му интересни или че има нещо за него там. В тях със сигурност в гимназията моята преподавателка по английски язик, Тинка Мето. Тя е дългогодишен преподавател там и тя изключително много ме насърчаваше и пътуваше с мен на състезанията. А, нали, тя е човека, пред когото съм представила първо своите речи за въпросните състезания, така че а, аз съм много благодарна. За образованието, което имам и в а, училище, и в академията. Смятам, че съм се докоснала така до едни личности, които а, е наистина чест човек да може да си комуникира с тях и да, и, и да могат да те наблюдават и да ти казват неща, които ти да попиваш когато си толкова отворен, отворено съзнание. А мислила ли си тогава да заминеш за чужбина, да продължиш да учиш и да се опиташ да се реализираш там? След гимназията. Да, аз кандидатствах първо. Моето кандидатстване в Натвис се случи а, така доста набързо и а, не беше това плана. Първоначално аз кандидатствах в а, Лондон, а, Драма, кандидатствах в Гилдхол, в Ламда. В Ламда, съответно, ми предложиха програма, но тя беше такава, която не се покрива от... А, за заем нали съответно, от правителството и просто нямаше как да си го позволя. Но аз а, никак не съжалявам за това, защото пък тук открих а, така страхотни колеги и преподаватели и се чувствах много на мястото си в този клас, в който бях. Така че със сигурност не съжалявам, но да, имаше го този опит. Стана дума, че ти си, освен певица и актриса... По какъв начин театърът навлезе в живота ти? Пак в този период, в гимназиалните ти години, ти си била част от един курс по импровизационен театър към школите Монтвис, да. ръководен тогава от актьора Влади Виолинов. Така. Това ли бяха първите ти стъпки, свързани с театралното изкуство? Да. А, защото преди това ми се така много, множество пъти съм била на а, сцена, съпътствайки нещата с които съм се занимавала музика, танци, но а, там някак си аз бях в девети клас, мисля Uh, и един мой приятел всъщност ходеше в въпросната школа. И аз тогава дори не, не мога да ти обясня и как съвсем, но почувствах, че това е нещо, което ми е много интересно. И нещо, кое... Не се чувствах комфортно изобщо в него. Не, за мен беше страшно предизвикателство. Много по-комфортно съм се чувствала uh, да танцувам или да пея. А актёв, То всъщност изобщо не. Вади беше. от зоната на комфорта, като <laughs> да. Трябва да импровизираш непрекъснато. Да. Нямаш да. текст, няма. Абсолютно, абсолютно ясен. На което да стъпиш. Да, доста дълго време се чувствах се, но нещата не ми се получават особено. Там, но пък а, за мен беше изключително интересно. И, а и аз смятам, че човек трябва да, да се занимава с неща, които са му една идея по-трудни, отколкото му е комфортно. Така че, да, там така започна всичко и след това, съответно, това беше и логичното продължение. Аз си спомням още след първата продукция, която ние имахме пред публика. Нали, тогава го осъзнах, че със сигурност аз ще уча това нещо и ще, така, ще искам да се занимавам с него и в бъдеще. Любопитно е, че след това специализираш едни много интересни курсове на английски език, mm -hmm. актьорски тренинг по модерна биомеханика yeah. и актьорски уркшоп с фокус върху Шекспировото слово. Разкажи малко повече за това. Ами те бяха, а, те бяха изключително интересни. Случиха се още, м може би, края на, края на гимназиалното образование, точно малко преди да кандидатствам в Натвис. Беше отново, те са част тези и от Монтвис артфестовете, които тогава се провеждаха в Созопо всяка година. Те мисля, че и сега се провеждат, но не знам къде. А, и съответно, м тогава Монтвис бяха поканили Двама лектори. Единия workshop беше под въпросната биомеханика, а, който наистина така разшири представата ми за това, че а, на сцената и изобщо в актьорството, майсторство, изключително много човек може да работи с тялото, изключително много може да, а, да каже без да казва нищо всъщност, което беше много, много интересно за мен. А Шекспировото слово. Там пък се запознах с един актир, английски актьор Крис Донали, който пък след това при моето кандидатстване в, в Англия. Тъй като сравнително малко хора говореха свободно английски язик тогава на неговия въркшоп и просто така се случи, че нали, той използваше факта, че, че аз говоря, за да може да комуникира с нас някои неща. А, това беше много интересен въркшоп. Ние правихме импровизации върху Шекспир, правихме после импровизации върху Пинтър. А, просто той така си беше организирал. А и своя лъркшоп и се опитваше да ги сложи в съвременния контекст, което беше чудесно. Но в последствие, когато кандидатствах в Англия, защото за там трябва да се подготви задължително монолог от Шекспирова пиеса, аз си го бях подготвила тук, въпреки че на английски, в момента в който в Бристол се срещнахме с него, защото аз кандидатствах и там в една академия. Той искаше да ми чуе материалите. От коя пиеса беше монологът ти? 12-та нощ. А и тогава той чу, тогава той чу моя монолог и каза а, това е много интересно, това няма нищо общо значено, да, по който ние разбираме и поставяме и мислим а, за, за Шекспир. Така че, ето това е още една среща такава с а, от, от, много такива, които съм имала късмета да ми се случат, с хора, които са извън а, България, които са живяли на, на друго място, имат съвсем различен поглед, съвсем различен мироглед. И аз много обичам такива срещи, а, защото смятам, че изключително много ми дават и много ме вдъхновяват. И всъщност, завършвайки гимназията, изправена, предполагам, на кръстопътя между театъра и музиката, как се случи така, че предпочете... Актьорското майсторство и реши да кандидатстваш в надпис. Аз не си давах сметка. Не, изобщо не си давах сметка за музиката. В Смисъл музиката е тъ, като, като някакъв много добър приятел, който ти винаги имаш около себе си и не си даваш сметка всъщност колко силно приятелство имаш с него. Ам, така че тя винаги е присъствала, но аз никога не, съ, не си бях мислела, аз ще се занимавам с това. Още повече идеята аз да бъда певица, нали? Никога не ми, не ми е хрумвала по този начин. Аз, включително в момента смятам, че за мен най-ценното в този формат на писането на песни, а, нали, тяхното изпълняване е също ми е изключително важно, изключително ценно, но а, процеса на писане и на създаване на една композиция, написването на един текст а, това е нещо, което най-много ме, ме вълнува. Така че аз смятам, че минаването през актьорското майсторство, срещата ми с моите преподаватели, работата в един драматургичен контекст, непрекъснато. Нали, форматите, в които работим, в които ние трябва да измисляме сценични опити, а, да, да проявяваме така креативност в а, дори и сами, защото във втори курс ние се занимавахме с... А, м сами правихме такъв драматургичен опит, в нашия случай по Кавка, а, където човек може да си напише неща, може да си събере неща. Аз мятам, че моят път а, нямаше как да не мине през актерското майсторство и а, за да ме доведе там, където съм в момента. Аз съм имал възможност, уважаеми слушатели, да гледам Мария в надфис и мога убедено да кажа, че тя е много талантлива актриса. Дори не знам как ще прозвучи сега това, но ще го кажа, защото е искрено. В надфис бях по-силно впечатлен от нея, отколкото от другата Мария в техния клас. Мария Бакалова. Но така беше наистина. Ти Имаш ли си любима роля, любим образ от всички тези персонажи в дипломните представления на Косави, в които играеше в черна дубка от Горон Стефановски, в процесът от Кавка, в представленията на едни млади режисьор като Николай Орданов, Кристина Беломорска, в които участваше едно много интересно ателие, онова нещо вдъхновено да. традичко в Сумато. Ами, много е много хубав въпрос, много ми е трудно да отговоря. А, тъй като това са съвсем различни процеси, които са ме предизвикали и са ми дали различни неща. А, може би процеса, в който а, с Кристина Беломорска а, това е нейн процес, нали, като режисьор беше нейн, а, режисьорски Изкуство, опит, в клетка. точно така да, а, отново по, по кавка, мисля, че тогава основно в репетициите на този процес аз съм имала може би едни от най-силните си. Тях, само Кристина ги е видяла и колегите, нали? но може би тогава съм имала едни от най-силните си актьорски Uh, опити. Не мога да си обясня защо. Просто може би защото Крис е такъв човек, който uh, също комбинира неща от различни uh, места. В... Не е просто да, да хване един текст, ами просто някакси комбинира непрекъснато различни uh, работи. Uh, може би тя успя да стигне до мен просто по много красив начин, но това е едно от нещата. И Саня, разбира се, която в, в, в Черна дупка, която м си беше с мен още от първи курс, а, защото тогава започнахме първите си опити по, по Черна дупка, много ми беше трудна. А, изобщо не разбирах защо аз съм избрана да, да играя нея. А, много, мисля, че много неща ме предизвика да правя, които не бяха в, комфортната ми, в зоната ми на комфорт. А така, че може би тези две неща, може би това. Аз видях, че има. Видеозапис на спектакъл Черна дубка, да. който може да се намери в YouTube, така че слушателите, които не са гледали спектакъл, могат да го видят, въпреки че естествено не е същото, но там може да видите Мария в ролята на Саня в Черна дубка с режисьор Иван Допчев, един от дипломите спектакли на техния клас. Същност, кое беше най-ценното, което научи от твоя преподавател, професор Иван Добчев? Много неща и истината е, че. Много ми е трудно в момента да, да кажа само едно, а, но истината е, че колкото повече, когато завърших, колкото повече време минаваше, толкова повече аз си давах сметка за много неща, които той ми е казал. Аз съм човек, който а, абсолютно обсесивно си води записки, непрекъснато входя с някакви втери напред-назад. и а, Така съм си записвала много неща, които той ни е казвал тъй като а, съм, така, усещала съм, че, че са много важни, съм усещала, че има някаква много голяма истина в тях, но те първа след като завърших а, и започнах да се връщам към тях, а, дали когато пиша музика, дали когато просто разсъждавам над някакви неща, си давах сметка всъщност той какви неща е казвал. Може би едно от най-любимите неща, които а, не само като преподавател, но изобщо в работата си той а, немалко път ти е казвал е именно логиката на видимото в служба на невидимото, и смятам, че мой интерес към, към митология, към всичките тези символи, които са в нея, във всичките тези архетипи, а, нали, до голяма степен е свързан с, с това и, и аз чрез моята музика и чрез а, този, а, този а, не, точно самата музика като, като метод и като среда се опитвам да, а, да правя точно това, да я използвам за да говоря за някакви неща, които а, ме ме вълнуват и които не мога да намеря думите точно за тях. Аз всъщност точно това си мислех, че неговата школа, темата за архетипите, за това... Да. Да навлезеш до най-голяма дълбочина в uh, света на един автор, на един текст. Mm. Със сигурност са ти помогнали да направиш този албум, който е вдъхновен от митични сюжети. Да, и, и, те са много пластове, тъй като нали, първо самата митология като митология като, като сюжети, но до голяма степен е свързано цялото това нещо с, с психология, с различни а, течения. Аз спомням, че ние още в първи курс бяхме насърчени да четем Юнг, а, не само в първи курс, като цяло през цялото ни образование са ни насърчавали, но а, така м много врати колективното мисъзнание. Точно така. Архетипите... Да, да, много врати се отвориха и аз тогава имах възможността да възприема тази информация, после да я открия по други начини, а тъй като аз съм много много се вдъхновявам от един американски а, преподавател, а, професор Джозеф Кембъл, който а, работи изключително много в сферата на сравнителната митология, а, който пък се вдъхновява също така от Юнгто, кой не се, <laughs> разбира се. Но а, така, връщам се към едни и същи неща а, във все по-голяма дълбочина някакси с, с, с времето, които още тогава са ми зададени и са ми показани. Ти спомена, че си Тренирала и балет в продължение на 7 години, да. също така джаз, танци. Колко е важно за теб, още повече сега като музикален артист, да вплиташ и танците като изразно средство по време на концертните си изяви, паралелно с пеенето на сцената. Т.е. да се изразяваш и чрез езика на още едно изкуство, каквото е танца? Ами, смятам, че това те първа ще го. Uh, така ще го интегрирам все повече и повече, тъй като в момента фокуса ми е основно над, над самото пеене. Аз съм човек, който uh, съществува, за съжаление, май основно в главата си, uh, твърде много време. Просто това е, това е нещо, което, което мога да кажа за себе си, и а, има така много потенциал на тялото, който трябва да се използва. И трябва да се науча да използвам все повече и повече. И а, винаги, когато съм танцувала, а, нали, това, което балета ми е е едно абсолютно спокойствие, защото мога просто да си изключа главата за момент а, и да вляза в един друг режим. А, за момента се фокусирам основно над пенето, защото смятам, че има там много работа, която е, искам да свърша. Има много неща, които искам да се науча да, да правя те първа. А, така, виждам полеза над граждане определено, а, но в някакъв момент със сигурност а, бих много бих искала, а, когато напиша и повече песни, а, да ги оформя в нещо като спектакъл, в който да има и. Актьорски опити, защото смятам, че темите, които ме вълнуват и музиката, която пиша, би стояла добре в един такъв контекст. А защо реши след надфис да сложиш на пауза, така да се каже, актьорската си кариера и да се концентрираш основно върху музиката? Ами, то беше м, някаква такова а, много, как да кажа, им, не е съвсем импулсивно решение, но за мен беше като човек, който толкова дълго време а, не беше обръщал напълно внимание на, на музиката в, в живота си като нещо толкова важно. За мен беше или-или, такава някаква крайна ситуация малко. А, не мога да обясня защо. Просто аз си казах, аз искам да се отдам. Напълно и изцяло на това. А, много обичам театъра, но имам нужда да се отделя от него в момента и да започна да уча неща, свързани с музика. И ми отне много време да а, след като завърших да намеря как точно, през какво да се случва, защото аз не съм инструменталист. Нали, аз работя с гласа си, а, така и отнеми време да разбера, че всъщност електронната музика, т.е. работата с софтуер като а, Ableton, например, в който работя в момента, а, всъщност е възможно най-перфектното нещо за мен, тъй като ми дава възможност без аз да свиря. Много добре на инструмент, да работя с различни инструменти а, и да, да си режисирам, така да се каже, какво искам да се случи в музиката ми. А как се роди музикалният ти псевдоним Ария Фиумена? Защо избра именно това име? Трудно и болезнено, защото. Защото аз осъзнах, че имам нужда да, да си създам а, едно, един такъв, а, как да кажа, една такава персона, а, която да, която да шества, нали, с, с музиката си напред-назад. И а, знаех, че искам да си измисля псевдоним. Ария, може би защото го има в Мария. А, също така означава различни неща. Това е дума, която така, има музикална конотация също, разбира се, а, също така, а, носи това значение за, за въздух, за, за въздушност, което аз съм човек, който смятам, че има много а, и в. Сега аз не съм човек, който толкова вярва в астрология, но и в астрологичната ми карта, има много въздух, а, доста така летлив персонаж съм аз а, и смятам, че, че пасва. Филомена, Ария, само има страшно много изпълнители, които а, се казват да. Ария, <съкък> <съкък> се оказа. А, и знаех, че трябва да добавя нещо към това а, и м въртеше ми се, идваше крайния срок, в който трябва да го обявя, вече какъв е, за да си пусна песента, бях притисната, така да се каже. А, и нещо ми се въртеше в, в главата «Любима, любима, любима, любима». И просто видях филомена, защото има една жена комик, която има такъв псевдоним «Филомина Кънг». А, тя е много, много интересна британка. И си казах «Боже, това какво ли означава?» Това е много красива дума. Проверих го и видях, че означава «любима» и си казах «Това е». <laughs> така че, съдба някаква. Добре, нека сега да кажем вече няколко думи за дебютният ти албум, който mm. предстои да излезе Self Mythology. Това е един концептуален албум. Да. Yeah. Как ти хрумна идеята за него и каква е така основно концепцията, която ще обединява отделните парчета в него? Ами, аз смятам, че нещата, които ни се случват в момента, те са назрявали от много, много давна <laughs> в нас и в, в нашето съзнание. И а, така се случи, че аз си мислех, много дълго време си мислех и си казвам, тъй като аз се вдъхновявам също от много артисти, като Флоренсенд, Машин, Хозиер, които м така, те правят малко по-различно нещо, но в тяхната музика също има страшно много такива препратки а, към, към митология, към религия, към, а, към този тип неща. Uh, и ми е стояло като, като хоризонт в, в съзнанието, че много ми се иска да направя един албум, в който аз да вляза в ролята на различни мои любими митологични uh, персонажи. Uh, и това беше преди две години лятото. Тък му се бях uh, върнала от Виена след една премиера, която имахме с Иво Димчев. Бях изключително изморена. Изключително изморена. Много исках да си почина и моята колежка Симона Здравкова, а, която е част от Сдружение Конклав, ми извън и ми каза, има в момента програма Дебюти. Пускаш проект. И аз казвам, а аз как така? Аз не съм готова. И тя казва, ми не, не, ще пуснеш един проект. И аз всъщност единственото нещо, което а, така ми стоеше правилно и първото нещо, за което се сетих, беше точно тази идея. За, за албум, който всъщност разглежда различни персонажи и сюжети от митологията. А, и някак си така, така, се, така се навърза естествено във времето. И всъщност това е един изцяло авторски твой албум. Yeah. Ти си композитор на музиката, автор на текстовете, сценарист на видеоклиповете. Mm. Лесно ли се раждат текстовете, които пишеш? Имаш ли усещането, че се изливат сякаш на един дъх или ти отнема повече време да ги създаваш и обикновено мелодията ли се появява първа или текста? О, различно е. А, може би преди, а, преди време първото, което се появяваше по-скоро, беше текста. Сега в, а, последни, в последно време това, което се случва, е, че някак си идват заедно. А, но първото нещо, може би, е точно някакво много силно впечатление, което а, е останало в мен. Дали от нещо, което съм прочела, дали от а, някой човек, с който съм се срещнала, дали от нещо, което просто съм забелязала и ми се е много интересно. И много красиво, и много любопитно. И аз си казвам, Боже, аз мога да се припозная в, в това. А, ето, това ми е интересно сега. Как пък точно така се случва, че аз се припознавам в това нещо? Къде е връзката? Къде е срещата между мен и него? А, и така се развиват някак си естествено и самите текстове, като... Може би ако седна да ги пиша като текстове, те ще изглеждат по съвсем различен начин, но когато ги мисля в контекста на, на песента и на музиката, се по появяват и се получават някакви неща, които може би самата музика привнася. И всъщност всяка песен... Е вдъхновена от точно определен мит mm. и по-конкретно от начина по който историята в този мит се съотнася минавайки през теб самата да. като съвременен млад човек. Да, абсолютно, ако искаш, мога, тъй като а, буквално вчера, а, аз споменах това малко по-рано, че вчера си пуснах а, тиража на сидитата, които а, ще бъдат с това ипи. Ако искаш, мога да ти прочета това, което вчера написах за да, това. Се. Защото а, сега ми хрумва, че всъщност, може би би могло да, да даде отговор на твоя въпрос: какво е общото и, и каква е концепцията за това. А, така, Ева, Артемида, Венера, Одисей, Ерида, Хадес, Хермес, Орфей и Евредика. Виждам ги всичките как вървят по Раковска в понеделник сутрин, пътуват в метрото в четвъртък или стоят и чакат светофара да светне зелено в събота след обед. Този обум е вдъхновен от тях в страниците на книгите и във всеки един от нас. Тоест, какво казвам с това, че а, по пример на точно това, което си говорихме за архетипите, а, аз откривам всичките тези истории в нас и смятам, че те разказват нашата история понякога по-добре, отколкото ние бихме могли да я разкажем в, в ежедневието си. Така че там се корени. А в този смисъл, как изглежда съвременният човек поставен в контекста на митологията? И ражда ли се някаква нова реалност от съпоставката, от сблъсъка между? митичните сюжети и модерния свят? Ами, аз по-скоро, как да кажа, намирам красота в това съвременния свят, който изглежда съвсем различно, сякаш ни вълнуват някакви съвсем различни неща. Живеем в едно такова дигитално време, в, в едно време на интернет и, и въпреки това всичките тези Неща, които ни се случват, те някакси, абсолютно не се отклоняват или не изключват а, някакви такива изконни истини и взаимовръзки и правила, които ние като, като хора и като човешки същества просто носим в себе си. Тоест, според мен, тези неща а, си остават и продължават да са, да са в нас, а просто ние може би не ги осъзнаваме по същия начин, тъй като а, преди много много време, когато още а, съществуват. Култовете към Афродита, към Аполон а, и не само към тях, защото те са сравнително по-модерните божества нали, в, в този пантеон, но а, тогава някакси хората са се обръщали към тях и към, към тези култове а, не толкова а, за друга цел, ами просто защото а, това въпросно, този символ, а, това божество, то по-скоро е символ на някакви ценности които те изповядват и които те смятат за върховни в техния живот и на които те искат да посветят Своя живот в момента, нали, своя житейски път, конкретно на това. Дали ще е на изкуство, дали ще е на, на красотата по някакъв начин във всичките й форми, дали ще е на нещо, нещо друго, дали ще е на медицината. Нали. Всичките тези неща а, за това съществуват и те всъщност за мен специално са просто един, а, една картинка а, на, на всъщност, нещо огромно, което стои зад тях. Така че смятам, че сме. Че сме до голяма степен много сходни с тези хора, просто а, по различен начин се изразяваме. Аз усещам така от разговора ни, докато те слушам, че ти си доста романтична натура. Със сигурност. Е. Романтиката е много важен за теб, така че предполагам, че темата за любовта със сигурност е една от водещите в този албум. Със сигурност, със сигурност и то, понеже при мен винаги, нали, всичко е изключително, как да кажа, съдбовно, голямо в главата ми. Със сигурност любовта и това е нещо, което в uh, Joyce, в The Joyce of Being a Human Being, някакси така изследвах, беше точно любовта в смисъла на някакво uh, нещо предопределено, което просто човек uh, няма контрол над него и, и всъщност докато му се случва, трябва да мисли, защо точно му се случва и какво идва да му, да му донесе, но разбира се, със сигурност. Ето сега предлагам нашите слушатели да чуем тази песен, която се появи в началото на годината, първият сингъл от предстоящия албум на Мария Тепевичарова, песента Joyce of Being a Human Being. It's not the aching of the body Flesh was ripped away or the way that stairs can crash and then embrace like ocean waves it's the shimmering light above the door the beauty and the ugliness of wanting to be whole the road i took when i was blind led me to the place i found my eyes trying to be the hand and what's inside makes me hold on to things way to die. These are the joys of being a human being. That luscious feeling of new beginning with the memory of some forgotten universe. Ooh, these are the joys of being. A Of stone, these are the joys of being a human being, that песен, първият сингъл от дебютния албум на Мария Тепа която е наш събеседник днес, песната Joyce of Being a Human Being. Песен, която е вдъхновена от един много интересен мит за лунния бог, да. душите близнаци и невидимите нишки, които ни свързват един с друг. С какво те развълнува най-силно този сюжет, всъщност? А, ами м точно с тази съдбовност, която носи в себе си, защото има различни версии на тази на тази история, а, има и включително и а, един, мисля че е корейски филм Uh, който, Кими Нонала, uh, твоето име, така се казва, който се вдъхновява от този сюжет и вътре има едни герои, които живеят в, в нашето uh, съвремие uh, и така интер, интерпретира се този мит по много, по много интересен начин. Те се събуждат в телата си един на друг uh, и си, дани, спонтанно просто. Uh, и така, сюжетът е много интересен. Препоръчвам го uh, на всеки, който не го е, не го е гледал. Uh, какво ме вълнува? Ами това, че някакси ти можеш да се опитваш да избягаш от нещо uh, и просто ако то трябва да се случи, се случва. Аз съм човек, който е много... Uh, така, трепетен и тревожен <съкъл> по, по природа и много обичам да планирам. Много обичам да си правя планове, много обичам да, да контролирам ситуацията доколкото мога да знам какво ще се случи. Uh, и любовта е нещо, което винаги ме просто така доста силно ме изхвърля <съкъл> от, от тази ми uh, склонност. Любовта може ли да се планира ми, не мисля, че може. Това е. <laughs> не мисля, че има някакъв. Това се случва въпреки плановете. Абсолютно. Абсолютно, и, и аз се боря а, срещу нея, боря се за нея в някакви ситуации. Нещата или се случват или не се случват, но в крайна сметка, ето това е доказателство за а, доказателство за факта, че, че има някакъв ред, който отвъд този, който аз мога да провидя. Както ви казал оберен. Джон, Джон Ленън, животът е това, което ти се случва, докато си правиш други планове. Точно или... така, точно така. Тоест... Трудно можеш да предугаждаш, да предусещаш нещата, които ще се случат. Да. А... Вярваш ли, че всъщност има нещо предопределено и каквито избори ние да правим, това, което е писано да ти се случи, то така ли ще се случи? Ами това е много хубав въпрос и е много сложен. А, смятам, че има, смятам, че има неща, към които сме много предразположени. И нещата, към които сме много предразположени, можем да кажем, че те така някакси са ни писани, но аз а, вярвам, че най-силно вярвам в във вълнението и в това, че човек трябва да следва своето вълнение. И понякога то е абсолютно нелогично, изглежда абсолютно нелогично, а, но ако човек го последва, а, стига до едно място, което всъщност прави много повече смисъл, отколкото аз самата бих могла да да планирам за себе си. Така че да, има, има нещо такова, има друг ред. А вярваш ли в съродните души в това, че за всеки човек има една друга негова половинка, която той рано или късно ще срещне в живота си? Ай, много ми се... Така, особено като по-малка и смятам, че тази песен Джойс и самия клип към нея е така някакъв вид отдаване на, на уважение към, към, мен като по-малка, когато аз смятах да, абсолютно е така. Има, има всеки си има една душа, която е близнак и а, нали, с нея каквото и да прави, той ще в крайна сметка ще, ще намери пътя си към нея по един или друг начин. А, с времето си давам сметка и с опита си, може би, че наистина това, което хората казват, че имаме повече от една сродна душа, е така. И е, че тези, нали, любовта, тя е любов и е, между, нали, любов, която се изразява като приятелство, любов, която се изразява като е, в семейството ти с някакъв човек от семейството, който ти си много близък. А, така, че м -м, трудно е. Не знам. Аз, като се влюбвам, винаги смятам, че това е сродната ми душа. И после се влюбвам отново в някакъв момент. Така че, може би са повече от една и може би има верния човек за вярното време. Ти работиш по тази песен, изобщо по целия обум, с студио Балканджи, да. с Георгия Танасов. Да. Каква е тяхната роля за звукозаписа, за изготвянето на аранжиментите на отделните песни, изобщо за сглобяването на целия обум? Те са, те са невероятни. Те са буквално едни великани, които аз заставам лекичко на техните рамена и мога да видя така, малко по-напред някои неща. Те са прекрасни. Това е студио с професионалисти, които работят в тази област. Изключително много време. А, Георги Атанасов, който ти спомена, той от сравнително по-скоро от няколко години е част от този екип. Но а каква е тяхната роля? Аз се свързах с Георги покрай точно моята колежка Симона Здравкова, която споменах, която е а, така, менеджер на проекта. Self Mythology и тя ми каза, бе, ти хубаво искаш да си правиш песните, но тук има едно да. момче, ние го познаваме покрай едно наше представление на видимите градове. Той е композитор. Да, е театрален композитор? Да, той е композитор, работи в студио. Ако искаш, чуй се с него, така той да ти да ти обясни как се случват нещата около звукозаписа. Чухме се по телефона, аз си бях в къщи във Варна, а, поговорихме си сигурно 20 минути по телефона. Аз разбрах, че той се занимава с композиране точно през Ableton. Това е тази, този софтуер, за който говори. Аз казвам, аз си търся някой да ме научи. На това нещо, защото аз не го владея съвсем. Той каза, ами да, давам уроци, ако искаш, можеш да, <сък> можеш да дойдеш. И, и всъщност така стана всичко, аз започнах да ходя в студиото, за да се уча, а, как се работи в а, такава програма, как се създава един музикален аранжимент. Разкажи малко повече за това, тъй като наистина е много интересно, какво представлява тази дигитална. Аудиостанция. Станция Еблотън, в която, доколкото знам, има складирани, така да се каже, много най-различни звуци и да. инструменти, които вие използвате. Ами, тя е прекрасна, аз това, което казах малко по-рано, тя е прекрасна точно за хора, които а, имат интерес да се занимават с така нареченото, то на английски е, а, music production, тук може, не мога да кажа продуциране съвсем, защото при нас продуциране има и друга конотация, но а, това е а, един страхотен инструмент, който дава възможност на човек да организира... А, нали, не да седи и да пише ноти или само да свири, ами всъщност а, да записва нещата, които а, си представя, да ги чуе заедно. За мен това беше, как да кажа, нали, едно от най-вълшебните неща, че ти можеш да си запишеш вокала, да си запишеш пианото, да си сложиш другите инструменти и да чуеш това нещо заедно, как, как се случва и как работи. А така, че това е един страхотен инструмент за композиране в реално време, а, който аз те първа започвам все повече и повече да навлизам в него. Тоест, всички инструменти, които чухме и в Joyce of Being a Human Being М -м. и в другите песни, са електронни. Те да. са семплирани Точно така. чрез тази аудиостанция ти ги миксираш по начина, по който искаш. Да, да, абсолютно. Те са истински инструменти, които са семплирани, записани, и след това с помощта на такава пиано клавиатура, човек може да изсвири различните партии с различните инструменти и всъщност да ги аранжира по начина по който иска. Така че да. А доколкото разбрах, това те е вдъхновило и теб самата да започнеш да събираш звуци и да правиш нещо от твоя собствена така. Библиотека. библиотека. <сък> да, тъй като библиотеките, с които работя, те са, тъй като нали, сам по себе си въпросът, Ableton въпросът дигитална аудиостанция, тя разполага с някакви такива базисни библиотеки. Инструментите, които чувате, които а, са нали, инструменти от симфоничен оркестър, звучат възможно най-истински. Те са библиотеки, които, а, с които в случая студиото разполага. А, студио Балканджи. В което, нали, с което си партнирам в този проект. А, като обаче, човек, ако върви с един полеви рекордър и просто си записва, примерно, някаква звукова среда, дали е от нашия разговор, дали е от това, как просто върви по улицата а, и чува спирачките на някоя кола, или вятъра по някакъв по-силен начин, или морето. А в този момент, после а, тези неща могат да се извадят, да се изработят, да, да се пообработят малко и чрез тях всъщност да се създаде една уникална музикална среда на, на това. Това са някакви песен. специални рекордери, така ли? Ами има такива, те се казват полеви рекордери, те са с микрофон, с слушалки, много мънички са, така че човек да може да си ги носи а, и съответно човек върви с тях и си лови, слуша си някакви Ето неща. твоята песен Джой се започва с звуци на море. Да. Вълни, море, Yeah. Uh... Ти самата си записала Ами записахме ги с, с, с Георги Защото а, те а, В случая бяха записани Докато снимахме клипа на Джойс Точно в а, този ден В който записахме Това беше втория ден на снимки на клипа И бяхме на Тюленово а, което е на Северното Черноморие, много красиво място за седни скали. Всъщност там записахме, там записахме морето. Аз имам много записи на морето във Варна. Предимно, които съм си правила, но специално в, в тази песен реших да сложим записа от, от Тюленово, просто защото там снимахме и клипа и ми се стори. Така логично. А как решаваш какви инструменти да използваш в съответната песен? Това е много хубав въпрос. Ам, интуитивно, има нещо, има нещо в характера на различните инструменти, което само си казва аз съм за това, аз съм за, за, за тази конкретна партия. Сега в една от песните а, Хейли се казва като халевата комета, а, там бих могла да, да кажа вече за първи път по-уверено, че съм доволна от аранжимента, който направих, защото там е изключително единствено с... Няма а, такава перкусионна секция, там е изцяло, звучи малко като Дисни песен, а, такава, нали, симфонична история. И а, всъщност през опита си в, в, тази конкретна песен, която след 25-ти ще може всички да чуят, а през опита си в нея аз си дадох сметка, че различните инструменти, и са малко или много като едни актьори, които ти седиш и режисираш, и като режисьор, и като драматург, и решаваш кой е най-подходящ за, за коя партия. Има си различна, те си имат различна коннотация. Медните духови инструменти те носят а, някакво, някакъв такъв характер на царственост, на сериозност на нали, маникорни, корни, които обявяват винаги а, така точно частта на този герой, примерно в филма, който. А, но някакъв, с някакъв по-висок статус. Струдната секция, тя пък има в нея една меланхолия, една, един въздух, такъв, който, който просто се носи. Така, че те сами си, си принадлежат на различни нещ... места и човек просто трябва да, да се поинтересува и да разбере не само какъв е техния диапазон, т.е. в кои октави звучат добре, но и какъв е техния характер Uh, и какво носят на слушателя. А което те накара да избереш този начин на музициране, вместо да записваш песните си с истински бенд, с живи инструменти, с реално пиано, реална китара? Тъй като, да, ти не си инструменталист, но можеш да намериш инструменталисти, с които да mm. правиш песните си. Ами. Аз споменах малко по-рано, че така обичам да контролирам нещата изключително много. А, има има от, до някъде заради това, до някъде от несигурност, че някакси аз, ако седя сама и разполагам с компютъра и с тези библиотеки, аз мога. Да пробвам, да опитвам, да връщам колкото си искам, без да ангажирам други хора. А, а, има, и някакъв, а има и някаква свенливост, със сигурност, в мен все още а, относно това да споделям нещата, които, а, така, които, които създавам. И това беше един много, и yeah, е, един много такъв хубав креативен балон в, и свят, в който човек може просто да се затвори, да е сам с идеята си и да опитва неща до безкрай, ако иска. А така че предполагам, че заради това и просто е много по-достъпно някакси, много по-лесно. Uh, да, да намериш това, което искаш по този начин. Работата с, с артисти и с музиканти е нещо изключително интересно, което се надявам в бъдеще. така Да имам смелостта и да, да имам възможността и късмета да ми се случи. Uh, но то аз съм, сама по себе си го усещам, че той е за друг етап, в който малко или много аз съм пуснала желанието си да контролирам и имам самочувствието да седна с едни музиканти наравно с тях а, и, да, и да работим заедно и да направим нещо заедно. А как най-точно можем да определим жанра на това, което правиш? Защото той е наистина много особен. Ами, Трудно е, да. Аз в проекта си към НФК бях писала някакви различни неща, които наскоро бяхме гледали с Елена Дечева, с която аз ще направя концерта в Бар Петък. И четохме тези неща, които аз съм написала преди две години. И аз съм написала термини като артистичен поп, бароков поп. Неофолк и така нататък. И седим с нея, двете и ги гледаме и тя казва, да, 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 това има смисъл. Нито аз, нито ти знаем точно какво това означава, но да, има смисъл. А, може би, може би артистичен поп, защото м така обвързано е с, с използването на а, нали, много, много сюжетно ориентирано е, със сигурност. Това по някакъв начин го доближава малко или много до музикалния театър. А, но пък звучението е малко по-популярно и експериментално, така че артистичен поп. Аз си го крада от а, а, жанра, в който твори една от а, моите най-любими авторки и изпълнителки Кейт Буш. Тя е британка също. А, така че е такъв жанр. нещо такова е, не знам. А в видеоклипа към песента Джойс има два. personagem masculino e mm. que... И ти играеш и двата. Да. Кое те накара, всъщност, ти самата да изпълниш и двете роли, а не да поканеш, например, някой твой колега, с който да си партнирате? Точно тази идея за душите близнаци, за която си говорихме по-рано, защото тя, нали, очевидно, и в историята за червената нишка, която се вдъхновява този сюжет на клипа, го има, че те са души близнаци. Те може да изглеждат по различен начин, но са души близнаци. Uh, и нали, някакси не могат да се познаят, обаче в един момент се познават и аз някакси... Стори ми се забавно, стори ми се интересно, стори ми се като нещо, което ме вълнува да опитам просто. Uh, и ми се стори, че би стояло по някакъв начин като една по-ясна и по-силна заявка, отколкото ако имаме един друг герой. Защото това, че аз играя и двете роли, нали, и женската е женска, мъжката се води мъжка, но не е съвсем автоматично задава едно такова андрогинно стоене, което пък смятам, че много пасва. Нали, че те са две половинки от едно цяло, приличат си, малко са различни, но и са много сходни. И това го виждаме и, и ние, нали, като, само като ги погледнем дори. Ти спомена, че сте снимали на морето, mm -hmm. като варненка, за теб колко важно е всъщност морето и цялата романтика, свързана с него. Носеш ли го винаги със себе си, дори когато си далеч от варна? Харесва ми да си мисля, че го нося винаги със себе си. Той е нужда. А, всеки един човек, ти много добре ще ме разбереш, всеки един човек, който а, живее или е живял на морето, покрай морето, а някакси за винаги има нужда да бъде, да, да, да бъде близо. До него, защото морето ми дава едно спокойствие и едно усещане за безвремие и за безкрай, което а, нищо друго не може да ми даде. И това е някакъв такъв досек с, с природата, който на мен най-много ми харесва, защото за мен е много важно аз да бъда. Не в този градски контекст, в който живеем. Това много ме, много ме, ме турмози понякога. И то морето през всички сезони, нали? не да. само курортното лятно море. Да, а то винаги е там. То е там и през зимата. Морето е много красиво и много тъжно през зимата. Съвсем различно през пролетта, Съвсем различно през лятото и есента. И едновременно с това същото. И, м това си казвам, когато много се много се тревожа, много се притеснявам, много се вълнувам за нещо. Просто когато имам възможност, отивам до морето и си казвам нали, ще мине и тая битка, която имам в момента да, да водя и, и то ще си е тук и аз ще се върна. Аз също съм забелязал, че има нещо много красиво в морето. Mm. Късно есента или началото на зимата, yeah. когато около него е много тихо и варна, изглежда някако морена и малко тъжна. Mm. Сякаш след летните вълнения, да. глъчката и безсънните нощи, сега е жадна за сън и бавно свива платната за отдих в някой закътан пристани. Ми се е случило така да се разхождам в този период от годината около морето и усещаш как около теб е приятно, безмълвно и понякога се чува от някъде звън на китара, сякаш да. някой свири, но много тихо, сякаш той самия не смее да. Смути тази тишина. Това е красив, красив начин да, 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 да се опише. Наистина е така и, и има една много приятна такава меланхолия а, в, точно в това време, за което ти говориш. Има една такава самота, но самота, която аз много обичам и която на мен ми е приятна и ми е комфортна. А, сам с морето, си. Хем си сам, хем не си сам. Много, много красиво. Добре, сега ще чуем новата песен на Мария, песента Ерис. Пърчето е съвсем топло и тя го донесе тук в нашото студио, за което изключително и благодаря. Така че ще имаме щастието да чуем предпремиерно тази песен, която ще има своята премиера на 25 юни в Бар Петък. Слушаме Ерис в изпълнение на Мария Тепавичарова или Ария Филомена. Wanna go If it beats so hard in my chest, I don't know And I'm worried because I don't ever get any rest And I don't need it Where does my mind want to go If it burns so hot in my head I don't get any rest And I'm always reaching as high as And I don't know where to go, why? I made a tunnel of the road and I won't hide that I am gone for the best of times, for the things that hide in my head. I might get away.

Беше Ерис в изпълнение на Мария Теповичаровова песен от нейния дебютен албум Self Mythology. Както стана дума, всички песни в него са вдъхновени от различни митове. Тук в случая става дума за древногръцката богиня Ерида, която да. е богиня на хаоса и на раздора. Да. Защо точно тя те вдъхнови в случая да напишеш тази песен? Защото е много присъстваща в живота ми и напрекъсто се боря с нея. А, и как да кажа... Хаос е нещо, което ме Лаши, което едновременно с това непрекъснато се генерира и нещо, което трябва да съществува и е хубаво да съществува. А, и някак си колкото повече се опитвам да избягам от него, толкова повече се манифестира. А, и това в случая тя е една персонификация такава точно на, на този хаос, от който аз се опитвам, който се опитвам да подредя, от който се опитвам да избягам, но Ти като който. като човек, който иска да контролира да, всичко. Да, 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 който иска всичко да, да е подредено. Да, да контролира. Хаоса. Абсолютно. И всъщност хаоса, който а, случвайки се, дава много повече от, от а, този ред, който нали, аз си представям. хаоса не е ли нещо. Нормално за творческите личности. Нормално творчески е. Калитори. Нормално е. Такова е и затова има такова силно противоречие, защото а, самия креативен процес е много хаотичен процес. И ако човек се опитва някакси да го подреди, да го среши, да го а, контролира, а, той самия процес се бори. Той казва: Не, няма да става така, както ти искаш, ще стане така, както. Се случва така, както трябва да се случи. А, и има хора, които аз а, искрено им се възхищавам на това, как, как успяват да, да, да създават с абсолютно привидно, не знам на тях какво им е вътрешно, но привидно с абсолютно спокойствие в хаоса. Да, може ли хаоса да бъде продуктивен? Да. Организирания хаос. Да, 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 да абсолютно. А, вчера а, бях, а, бях на гости при сестра ми и тя си търси мишката за компютъра, понеже е бежична мишка, и казва, не мога да си намеря мишката, и аз казвам и ми къде, и тя казва в гардероба. И аз казвам, как така ти е в гардероба и защо знаеш, че ти е в гардероба? И тя казва, ами аз съм много разхвърлена, аз знам всичко Академия. А, така, че, така че... Има, да, има. А, това е просто хаос, е различен вид ред, може би. А, и аз все повече и повече се уча да свиквам с него и през тази песен тя беше написана в много напрегнат момент, а, сравнително малко преди да трябва да снимаме клиповете а, аз знаех, че трябва да ги снимам, нямах съвсем така, нещо, зад което да застана освен Джойс. Имах много чернови, много идеи, много песни написани, но нищо, което някакси така да, да звънне и да го, да го чуя, че е то. А, и бях в някаква такава творческа паника, хаос, а, затруднение и се роди това нещо а, от само себе си, някакси. Просто защото беше някакъв начин да изразя точно това бесили, което чувствам в лицето на хаоса, и всъщност да го, да го прегърна като нещо, което е част от, от живота ми. Тук може би нашите слушатели са доловили колко интересно работиш с гласа си в тази песен. Има и наслагвания на вокали, mm. много високи, много като бек вокали, които yeah. сякаш през цялото време. Се чуват под основния ти глас, така да се кара основна, основната линия на песента. Да. С едно ехо, което също много сериозно използваш. Ами да, това е начин някакси да създам точно тази атмосфера а, на безвремие, на. М точно на безвремие на нещо, което може да е сега, може да е преди, може да е. В бъдещето, обаче, съществува, нали, извън, извън някакси времето точно с, с едни такива много наслагвания, с много вокали, с много ехтене, с много различни вокали, защото това са моите различни гласове малко или много. А, и, а тук, конкретно в тази песен, която е посветена на хаоса и на богинята на хаоса, абсолютно а, задължително за мен беше да. Така, да сложа възможно най-много от тези вокали, които аз чувам, и изобщо да не се притеснявам, че са такива, каквито са. И че са малко по-диви, малко по-неорганизирани. Смятам, че а, това приляга на този характер. Разкажи и за видеоклипа към тази песен. Какво представлява сюжета? Ти ли участваш пак като актьор? Да, а, клипа е. Тъй като тази песен аз я написах, както споменах, и щях да я. Така, струваше ми се малко странна, не бях много сигурна. Щях да я, да я оставя, и тъй като една от най-близките ми приятелки е а, много талантливата актриса и музикант Елена Дечева. И тя беше в къщи и аз я пуснах тази песен. Пуснах и други песни. Казвам, Еленко, тук сега се опитвам да, да избера какво, върху какво да се съсредоточа за втората песен, всъщност, която ще има клип. И пуснах няколко неща. Тя казва, да, да, добре са. И казвам, имам тук още едно, една песен Ерис, която не ми харесва май много. Странна е, augment. ако искаш я чуй, я пуснах и тя казва, Ма, това, това е най-хубавата от тия песни, които ми пуснат. Сега. И тя стана така един патрон <свят> на тази песен. А, така че в видеото а, тя играе богинята Ерида, Ам, тя влиза в, в тази роля, и видеото го изградих като сюжет а, на принципа на някакъв вид а, контрол, който тя упражнява над мен. Тоест, аз а, влизам в, в ролята на една кукла на конци, която тя контролира и някакси мой опит да си върна контрола, да вляза в хармония с нея и всъщност а, нали, някакси да я интегрирам в, а, в себе си. Клипа е сниман на Побити камъни, а, което е местността. Варна. Да. Тъж така. Много красива местност. Да, пустинна, тъй като а, има един, една анимация за Симбат, мореплавателя, в която а, участва... А, има, има като персонаж тази богиня и там тя е много интересно развита и а, живее точно в едно такова като пустинно пространство и това е останало много силно в моето детско съзнание а, и аз си казах ето, Ерида ще е в пустиня ще е върху каменен трон а, през пясъка ще контролира а, нали, всеки, който попадне в, в нейното царство и всъщност на този принцип изградихме клипа Добре, на 25 юни още веднъж казвам е официалното представяне на албума в Бар Петък. Не. Какво ще представлява цялото събитие? Можеш ли да загаднеш какво сте подготвили за твоите фенове и слушатели? Ами, ще представим а, четирите песни от а, мини албума от Типито и също така като. Особеното там е, че по принцип, когато се прави участие на живо, е хубаво това да се случва с жив бенд, с музиканти, но, но тъй да, като... Ето, това да, те да, как да. ще изглежда... Тъй като в случая идеята на този проект до голяма степен беше аз да развия моите умения точно в работата с аранжименти и да си създавам да си пиша музиката. Има много силен фокус върху тези аранжименти, тъй като те а, включват в себе си а, цигулки, тромпети, флейти и какво ли още не, а, нали, няма как а, да той да се случи в своето пълно богатство с а, толкова голям екип от музиканти на сцен. Така че, ще озвучим бар петък а, с тези инструментали, които аз съм направила. А, така, с помощта на звукозаписното студио ще се постараем това да се случи по един начин, който да потопи максимално много слушателите и тези, които присъстват там. А, и съответно ще пея заедно с Елена, която споменах, като тя ще пее в моите песни а, като. А, вокал, Като бек вокал ще ми помага, защото, както ти спомена, има много гласове, които да се изпеят. И също така, с нея ще направим три или четири акустични кавера на песни, които а, на артисти, които аз много харесвам, и които смятам, че пасват в този и като енергия, и като послание на този контекст, който ще създадем. И всъщност ти издаваш обома и на CD, mm -hmm. така че предполагам хората ще могат да си закупят по време на концерта и. Ами, да. Твои дискове. Да, да, да. ще Със сигурност ще бъде, ще има физическото копие на диска на самия концерт, като а, това, което, тъй като в днешно време, нека си го кажем честно, човек много рядко слуша на CD а, нещо. Използваме повече платформите за, за стриминг. YouTube, Spotify и така нататък. Но а, причината, поради която аз исках да има такова CD, а, беше защото а, работя с а, моята сестра, в случая, която също е дебютант по този проект. Тя а, следва и учи плакат визуална комуникация в Художествената академия. И всъщност обложката, и не само обложката, ами има една малка книжка, която така Съпътства песните и седитата, която тя всъщност направи. А, и смятах, че имайки предвид а, тези сюжети, имайки предвид моите текстове, би било хубаво те да имат една добра визуална репрезентация, която наистина да а, придаде а, и да помогне за изграждането на целият този свят, който си представям. Така че тя направи четири картини, които са а, към всяка една от песните. И, съответно, нали, обложката на Сидито. На така че това сиди, аз го гледам повече като един. То се е като на... арт да, продукт точно като така. цялостен. Точно така, един съпътстващ продукт, който по някакъв начин се надявам да, да даде възможност на който има интерес към това да, да се потопи малко по-плътно в този свят. Добре, четири песни ние чухме две от тях. Ти спомена, че има една песен, която е емоционално захранена от. Халеевата комета. Да. А четвъртата песен, с кой мит е свързана? Там е малко по-сложно, защото не знам, не можем да го определим съвсем като мит. Това по-скоро е религиозен мотив. Там а, пее от името на Ева, библейската Ева. А, и темата ми е темата за, за изгубения рай, за напуснатия рай а, и някакси носталгията по него, но и. А, така, абсолютно пълното съществуване извън него в една така, може би, по-пълно кръвна форма, отколкото в него в една перфектна такава защитена среда. А, така че да, там, там пея от перспективата на... Ева и в самата песен има също така а, част от а, едно много интересно интервю по темата с а, този професор Джозеф Кембъл, който споменах, където той говори точно за някакси за, за ролята на, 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 на женската енергия, не на жената, а на женската енергия и на нейните проявления в, в света, защото това е нещо много красиво и много интересно. А, така че да, това е, това е песента, която Uh, И се казва Ева, тя може би е най-. Uh, как да кажа, най-добре влиза в тази концепция, която аз съм създава за Обума. Може би най-много -най -най uh, може да влезе в, в тази концепция. Другите песни, някакси те, те си съществуват сами по себе си, така се родиха, те са обединени, звучат цялостно заедно, но тази може би наистина е проекта, по НФК. <laughs> Точно както съм го написала, да. Всъщност, мечтава ли си като малка да живееш в някакъв мит, да бъдеш герой в някакъв литературен, приказен свят? Защото това така усещам, като те слушам. О, да, аз си продължавам да си живея там много често, <laughs> всеки един ден. Ти каза, че живееш в главата си основно. Много, да. Много и имам много Uh, дори когато си почивам, дори когато спя имам много живи, много ярки сънища, които uh, нали, ние знаем всички, че в сънищата uh, работят едни и други правила, случват се едни и други неща, uh, които също така някакси може би по-добре ни изразяват, отколкото, uh, отколкото действената ни е реалност тук. Uh, Записваш ли си ги? Да. Та помниш ли ги? Да, тъй да. Като може да ти помогна да, да създадеш някакъв сюжет за песен, за клип. Абсолютно. И аз така много активно, тъй като първи курс в НАТВИС, ние работихме върху собствени спомени. Спомени и сънища. сънища. Запазена така. марка на маргарита Модельва Иван Добче. Точно така, да. Което е просто е изключително интересно и аз точно тогава, когато трябваше да разказвам Мои сънища и спомени, аз нищо не можех да се сетя и някакси от тогава започнах, тогава започнах да си ги записвам с корисна цел да си направя опитите, но пък след това, когато вече не ми беше жизненно важно от работна гледна точка, пък просто развих такъв интерес към това нещо. Записвам си ги, опитвам се да ги интерпретирам и така, те са много хубав, сънищата са, са много хубава възможност за среща с с някакви части от нас или с някакви личности а, или енергии, които, а, така, които ни липсват или които искаме и имаме нужда да се, да се докоснем до тях. За мен лично. Иначе, за да отговоря на въпроса ти, а, като много малка. Имаше един период, в който аз гледах просто а, религиозно а, красавицата и и Филма свършва, връща се на видеокасета. Аз съм дете на видеокасетите на това време, а, изпитвам много силна носталгия по него. И тогава си спомням, че просто а, тази касета се гледаше от сутрин до вечер. Не мога да обясня защо. Но това е така приказката, която много, ме, много ме, ме дърпаше. И не само тя. Аз и до ден днешен чета, много често чета приказки, просто защото се удивявам от начина по който, от колко, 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 колко шарен и колко луд и, и, и нелогичен и, и, и не по законите на правата логика свят съществува там. И това много ме е, Може следващия ти албум да бъде. Базира на приказки. Абсолютно. Абсолютно си го представям. Да, да е да. Абсолютно. А какви са пътищата, по които ще се опиташ този албум да достигне до слушателите, до повече хора, тъй като казахме, че това не е комерциален проект? Ами да, той е, как да кажа, той... Още в и, в и в самото си създаване някакси и при момента на пускане на, на, първата, на първия сингъл с клипа, а, това е нещо, което аз смятам, че един артист трябва да мисли за него за разпространението. Смятам, че аз все още съм много в началото на творческия си път в създаването на музика конкретно, за да, за да съм го. За да имам един добър план и да съм го ам, нагласила така, че да се случи и това разпространяване да, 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 да се случва както трябва да се случва, в момента на мен фокуса ми е върху това основно да, да си пробвам неща, да видя какво, как се случва този процес, какъв е този процес на създаването на самата музика. Относно разпространението, помагат моите приятели, които са малко по-здраво стъпили в реалността, които ме подсещат, че трябва да, така, трябва да информирам хората повече за нещата, които правя, което на мен ми е много трудно. Към също... каква аудитория се целиш, всъщност? Ами бяхме, когато правихме проекта, а, начина по който фиксирахме аудиторията беше хора, които се занимават с изкуство под различни форми, а, хора, които а, ходят на театър, хора, които харесват определен тип филми, определен тип книги. А, така таргетираме своята, своята аудитория, но истината е, че някак си имах, имах този опит и припускането на самата песен, че а, понякога аудиторията тя, тя идва от най-неочакваното място и от хора, които човек не очаква, че би, биха се трогнали или биха а, се припознали в, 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 неговите, в неговите произведения, така и в, в нещо, което правя в случая аз. А, но пък се случва така, че търся си аудиторията все още. А ще се опиташ ли да? Установиш контакт с някои медии, музикални радиостанции, телевизии, където да може песните ти да се въртят и да се популяризират. Те първа това, да, те първа това се опитвам да правя и да се информирам как точно се случва, изпраща ли се музиката някъде, как се дава на други хора, как се случва така, че тя да, да върви по радиото. Нали, те първа това са неща, които. Се опитвам да разбера, още са ми сравнително неясни, но песните ще бъдат качени в Spotify канала ми. Аз имам профил и в Apple Music, и в Spotify, и в общо взето в почти всички платформи, стриминг платформи за, за музика, в YouTube също. Ам, и така опитвам се да намеря креативност и интересното в споделянето на музиката. Тоест, например, в Инстаграм, когато а... Се опитвам да създам някакво съдържание, аз се опитвам винаги да го създам а, с някакви визуални материали, които на мен са ми много вдъхновяващи или много ми харесват. Да включа текста, да включа някаква а, така нещо, нещо интересно, което да, да се закачи за, за човека, който, който го вижда. А, трудно ми е. Истината е, че, че ми е трудно, непознато ми е, но те първа ще се уча. Добре, ти спомена малко по-рано в разговора ни, че имаше щастието да се срещнеш и да работиш с Иво Димчев. Yeah. Да бъдеш част от един негов мюзикъл mm. или анти-мюзикъл, той го нарича по анти А, той мрази мюзикали. Да. Хел и Jesus, Фадъс с Исус. Много ми се иска да кажем някакво дан, защото това според мен е много важна среща no. за теб. Как всъщност се случи така? Как се пресякоха пътищата ви с него? Ето, това е може би така един проект, който по някакъв начин ти е помогнал да работиш и с тялото си повече, а не да. само с гласа си. Да, и да, как да кажа, да добия някакво някаква увереност за себе си, че мога да се справя. Всъщност, защото аз много често се притеснявам, че не мога да се справя с нещата, които съм си поставила. А, как се случи? А, Иво, пусна така по социалните мрежи: а, един такъв, а, една такава обява за кастинг, че си търси певци за неговия мюзикъл, който е авторски. А, трябваше да бъдат а, записани две негови песни на и да му се изпратят. А, аз ги записах така, в доста освободено. Не в момент. Това са ми най-любимите кастингите, които са видеокастингите, защото мога абсолютно да, да се отпусна по начин, по който може би не бих могла, защото кастинг атмосферата е една много стагнираща за мен лично атмосфера. И записах ги, той ми, той ми писа, обади ми се и просто а, така по абсолютно най-спокойния начин ми каза, ми е лаутре да се видим в моето студио, да... Така да, да те чуе как. Пееш, да пробваме някакви неща, и това беше един много турбулентен. От моя гледна точка, естествено, процес за него, защото непрекъснато идваха хора, тръгваха си, работеше с едни хора, после разбира някакси, че не е това нещо, което точно търси. Той си изграждаше самия мюзикъл в процеса. Беше започнал с една съвсем различна идея, беше си написал някаква драматургия, която в последствие е абсолютно отпадна и мюзикълът се превърна всъщност в един кастинг за мюзикъл и този кастинг всъщност се случва пред публиката много повече отколкото един мюзикъл, в който реално ние играеме ни персонажи. Не, ние участниците в а, този проект а, сме всъщност а, играем себе си в контекста на един кастинг за негов мюзикъл и а, всъщност се... Тоест вие се явявате на този кастинг и той ви дава различни задачи. Точно така. За да ви дали отговаряте на неговите изисквания да, за персонажите, които... Точно и така. Е и задава да кажем, въпроси. Че, мюзикълът е на английски язик, да. затова и в актьорския състав няма толкова популярни имена в нашите театрални среди, тъй като там трябва да говорят перфектно английски, какъвто е случай с Мария, която възпява да се класира. И вие обиколихте доста европейски столици, да. градове. Доколкото знам, в Виена... Е била премиерата? Mm -hmm. а, това беше по-миналото лято в Виена. Бяхме там а, няколко седмици, което беше страхотен подарък, просто да, да репетираме там, да, да работим там. Това е един а, фестивал в Виена, в който а, Иво работи всяка година, представя своите проекти. И всъщност това беше един от, а, един от малкото случаи, в които той беше решил да работи с. Други артисти в този смисъл, защото той много често работи по-скоро сам или има някакви съпътстващи такива персонажи в неговата работа, но тук беше решил а, този формат да бъде, а, всъщност на мюзикала с, с нас като а, едни такива участници, които се явяват на кастинг. А, и този мюзикъл всъщност е базиран на нещо много интересно на неговите срещи с публиката по време на COVID пандемията, в които той а, така измисли един много уникален формат, в който той отива в домовете на своите фенове и всъщност изпълнява своята музика там в банята им, в хола им, нали, в някои от стаите и им задава едни интересни въпроси, нали, като, например, името на мюзикъла идва от един от въпросите, който е ако трябва да си избереш къде е би отишъл в а, Рая с Доналд Тръмп или в Ада с Исус. И всъщност през цялото време той ни задава въпроси, а, такива на задава въпроси и на публиката и това е едно прекрасно представление, в което има много интерактивни моменти. А, едно от най-ценните неща чисто за мен в срещата ми с Иво е точно тази негова свобода, която той е, излъчва и която се усеща в е, всяко едно негово произведение. М и тази склонност да се доверява на процеса, защото за разлика от мен, която се спъвам, опитвайки се да навигирам това, което искам да се случи така, както искам, той започва с една много категорична идея, която също толкова категорично може да изостави и да, и да, се, и да се довери на. Начина по който нещата се случват в момента и на това, което се усеща най-вярно. Е и това е нещо, което, за което аз много благодаря, че ми е, че ми е дал и че така те първа все повече и повече започвам да прилагам за себе си. А и ти си имала възможност да го гледаш как той композира песните си, как се раждат неговите. Има такива моменти. Тази особена естетика, която той твори всъщност. Имаме такива моменти, да. И е много... То, то, то се личи, че той обожава да прави това, което прави. И е много интересно как може да пробва хиляди неща, докато намери вярното нещо. И това е в случай с нашия антимюзикъл, защото не мога да кажа, че има две представления, които да са еднакви. Всеки път и костюмите, и... М, така, реда на нещата и въпросите и случванията са една идея по-различни, което го Вие Вие играхте тук в България, в София, да. Пловдив, Точно такава. Освен това Виена, Берлин, Роттердам, Виена, Амстердам. Берлин, Роттердам, Амстердам, последно да, в Румъния, в Тимишуара миналата година. И всъщност това е, беше една страхотна възможност аз да се срещна с много артисти, които гледаха мюзикъла и след това така Просто седнахме и започнахме да си говорим за различни неща и а, ени, да създаме прелесни такива приятелства с хора, които аз не знам дали някога ще видя отново. Uh, но см, сме имали едни уникални срещи, в които някакси ти, когато се запознаеш с един човек, който знаеш, че най-вероятно ще прекараш следващите няколко часа с него и после никога повече няма да се видите, uh, се получават едни, разка, uh, едни разговори и едни срещи, които са много, много откровени и много истински. Някакси. И това, е, това е една част от този процес, за която аз съм много благодарна. А доколкото знам, ти си се снимала като актриса и в видеоклипа mm. към една от песните на Леден дъжд. Леден дъжд. Да, точно така. Това беше а, така завършека на всъщност един друг проект, ко за който Иво ме покани. Това беше уркшоп с а, режисьора Венци Костов. Той не живее в България. А, в момента върви по фестивали а, един негов филм Любен, а, който е авторски негов филм, изключително интересен и а, Всъщност, Иво ме покани да участвам в работшоп с Венци и с още няколко други а, млади артисти. А, този работшоп беше с фокус върху а, Сузуки. Това са едни такива техники а, актьорски, които минават отново през физическото и през Viewpoints. Сузуки Viewpoints, Viewpoints, това са а, пак един така, набор от а, техники, през които Човек може да подходи към различни персонажи, през които човек може да подходи към актьорската си акция ам, и които те изваждат <съм> от главата ти и те вкарват в момента и в ситуацията. И имахме една седмица активно а, срещи. Мен изключително тъжно ми беше, когато приключи този workshop, защото беше. Страшно интересен. Може би един от най-хубавите работшопи, на които аз съм била. И Венци е прелестен режисьор а, и, и човек като цяло и преподавател. И някак си приключихме този процес, и някъде около месец или месец, и половина след това Иво ми писа. И аз го питах: имахме един разговор, в който аз го питах казвам, добре, защо реши с мен да го правиш това нещо? И то каза, ми, това е един логичен завършек, този проект да се направи с хората, с които всъщност сме преминали през тези, тези техники. А, и, и, така, всъщност така се случи. Страхотно, много приятен процес, много забавен. Аз ти пожелавам и киното също така да бъде сериозно свързано с биографията ти от тук нататък. Благодаря като актриса. Ти. И накрая, да кажем, че освен всичко останало, за което говорихме до сега, ти се занимаваш и с преподавателска дейност. Така е. Преподаваш, като стана дума, че още в ученическите си години си завършил един курс по импровизационен театър. Mm. И съвсем доскоро ти преподаваше актьорско майсторство, импровизационен театър в Американския колеж. Yeah. А в момента продължаваш да преподаваш към езиков център Британика. Yeah. Какво ти дава преподавателската дейност? Ами преподаването е една от тези неща, които, ам, как да кажа, те се случват без аз да. Аз се стара изключително много и за мен е много важно доверието на моите ученици и, и тази роля, която аз изпълнявам, така както аз съм имала страхотни преподаватели в моя живот, нали? така и аз да, да им давам максимума от, от себе си в определеното нещо, което учат в случая. Но преподаването е нещо, което просто кликна, както се казва, просто се случи. А, просто в момента аз бях а, четвърти курс в академията и а, тогава започнах всъщност работа в американския колеж Подавайки а, английски през импровизационния театър, тъй като на, на деца а, там, тъй като нали, едно е да се правят а, разни пиеси на английски, където децата трябва да научат определени неща, а съвсем друго е те да трябва да бъдат въведени в принципите на импровизационния театър и да използват английския в него, съедно са в една истинска ситуация. И така това се там разработих една такава програма, която според мен се получи доста, доста успешна. Какво ми дава, не знам, не мога да ти кажа съвсем. Има много ситуации, в които аз съм крайно изморена, крайно притеснена, крайно напрегната. Влизам в час и а, излизам заредена. Тоест за мен преподаването а, ми носи тази по някакъв странен начин много сходно ме зарежда с а, сценичната, както и сценичната работа ме зареждала, както и музиката ме зареждала. Много различно е, разбира се, но срещата с хората, възможността, креативността, която човек трябва да прояви, за да достигне до всеки един човек по неговия уникален начин а, да му помогне да да възприеме информацията през собствената си гледна точка, която при всеки е различна е едно предизвикателство, което аз се чувствам много комфортно в него. И, и много обичам да го правя. Искам да знаеш, че ти самата също зареждаш изключително силно хората с това, което правиш и затова много исках да те поканя в нашия подкаст. Още веднъж на края на 25 юни в бар петък някъде след 20 часа, да. Марията Павечарова или Ария Филомена ще представи дебютния си албум Cell of Mythology. Аз ти пожелавам това да бъде само първата крачка от една много красива, богата и успешна и смислена музикална кариера. Да не забравиш това, което каза днес нашето предаване, че вероятно скоро или рано или късно ще пееш и на български, български Надявам. песни. И да не пренебрегваш Актьорския си талант, защото ти си много талантлива актриса, казвам го искрено, поне моите впечатления и мисля, че театърът и киното също са изкуства, в които би могла да оставиш следа. Благодаря. Така, че ти, но... Продължавай с тази енергия, която имаш да създаваш прекрасни неща. Много, Нария, ти много благодаря. Много благодаря.